Левски посреща Локомотив Пловдив на стадион Георги Аспарухов в дербито на кръга в А група. Сините са в серия от 3 победи в последните си 5 срещи, но последните 2 мача не завършиха успешно за сините. Те загубиха от Славия на стадиона в Овча купел с 2-1 и след това последва и 0-0 срещу Септември София на Васил Левски, като техният съперник се бранеше през почти цялата среща и сините имаха много положения, но въпреки това не успяха да отбележат гол. Тимът пък на Александър Томаш се представя много добре под негово ръководство и има 4 победи в последните си 5 мача, като по-настоящем е пред сините на четвърта позиция с 28 точки. Пловдивчани се движат много добре в първенството, наистина показват добри игри и това се личи по точковото изражение. На хартия няма фаворит в тази среща и наистина очакваме едно много добро футболно дерби. Винаги се получават интересни мачове между тези два отбора. Може би Левски има лекото предимство на домакин. Очаква се стадионът на сините да е пълен и да станем свидетели на наистина интересен матч. Според вас кой е фаворит в срещата? Можете да напишете в коментарите. Ако ви е харесало видеото, да ударите по един палец.